Някъде и само ластици нагоре надолу и това, значи фактически само един е бил, който гледа. Знаеш, нещо Тия гръби на 7:30 се върнаха нагоре и пропада до качалката и па нагоре. Той не знам, той е по-пъбил направо 7:28, рече 6:49, не знам с тия три какво ще стане. Практически само един гръб се вижда, къде видяхме, че соплиците е вече страшно, това не страшно. Там 3-4 Какво ще си кажа сега? Кажеш ти луд ли си? Тихо! Твоя ностра! Всичко горе и долу! Не, тя пъстата май ще слиза, тя слиза вече... И следваме да подсалката и това връща. Не лупът, но не си вега нещо. 5 часа без 3 минути е. Снимай ги тая шампиони. Ти отстояш да кажеш как частите горе. Иван са приключили 6:53, не знам къде гледа бил. Ще изгледаш 4 минути. Браво. Браво, Кукло! Браво, машинка. Я сами! Журе, мъжки